Здравейте! Ето ни отново и нас. Ето го и Марк. Ви казва здравейте. В тази 38 градусова жега ние дойдохме малко на почивка в една прекрасна къща, която се намира около Карлово. Тук е наистина прекрасно. Природата е страхотна. Единственото, което ни мъчи, е страшната жега. Но то навсякъде е така. Скоро се надявам да се спасим от нея, като отидем на морето. Тук сме с наши много добри приятели, които и дойдоха от Англия. Ето, Марки дори малко върна мляко, защото много се е наял. Току-що го нахранихме. И той успя да го повръща мама. Докато се бържаме, ще ви покажем и прекрасната къща, която сме се настанили. Ето го батко Алек, заедно с две прекрасни кати, които много си играят с него и го забавляват. Тук има всякакви условия за почивка на семейство с малка дечица. Както виждате, има страшно много забавления. Петерушки, бакени. И всякакви неща. Прекрасно място за почивка и отдих. Марки се чувства много добре тук. Спинка си в количката, на въздух, и се чувства много добре, много е спокоен. Току-що се наяде. Малко в повечко явно му е дошло, защото я върна малко мляко. Вече е на месец и половина. И това му е първата така екскурзия малко по-надалече от София. Първата почивка. Както знаете, след няколко дена ще го заведем и на морето. Да види нашето Черноморие. И така, тук наистина е много, много приятно, много хубаво. Малко така се съмнявах, че ще успеем да направим тази година някаква почивка. Не бях сигурна дали ще можем да заминем някъде с толкова малко бебче. Но нашата лична докторка ни увери, че няма абсолютно никакъв проблем детето да пътува. Дори ни увери, че тази година ще ни е много по-лесно, отколкото до година, когато вече ще е едно похождащо бебче. Защото сега само си лежи в количката, спинка, яде, храни се. И общо взето нямаме никакъв проблем, така че хората, които имат малки бебенца като нас, изобщо да не се чудят и спокойно могат да ги грабват и за да заминават някъде на почивка, да избягат от Софийската жега. Защото наистина бебенцата се чувстват прекрасно тук. И така, нашата почивка продължава още няколко дена. Ще се видим отново от морския бряг. Това е за сега от нас. Чао!